Това е ъгълчето на артистите, очевидно. Está reminando. Era las dos monedas. Ahí se ha vuelto muy loco. Основата на кулата на катедралата. Каталунска лира. А ние продължаваме надолу към следващия площад и следващата точка от програмата на Мерсе 2013, който се вгледа добре, вероятно ще забележи мавърските елементи, влиянието на арабската архитектура върху Каталуния от ранното средновековие. Жоро, я махни на камерата. Махни на камерата, викам бе. Готово.